какво мислиш сега? Кажи на тази Аз дата. да започна ли и аз като младите да се правя публик спикинг, Що не? да се включа в публик спикинг и всеки ден да се споделям мислите. Ами да. Да, рапанчето казват, големите рапани, като го сложиш, на Чуваш окото от тях? чуваш вълните. А то как работи, Това е че да малко. ги чуваш наистина? Ами не знам, рапана вътре и извивките му. Но той е щупен, трябва да е цял голям рапан, като го сложиш и чуваш шума на вълните. Ще си намерим такъв голям рапан Да. и в къщи да си слушаме морето. Ами какво да кажа? Винаги съм искала, не винаги, последните години искам да мотивирам хората, да ги успокоявам, да имат надежда за по-добро. Значи всичко, което започнах да слушам, да чета и да се интересувам как работи Вселената. Нали, човек след като има определени преживявания, трудности, започва да търси отговори. И аз съм започнала сигурно от 8-10 години да се интересувам, да чета, да слушам курсове. Нали, съм минавала по онлайн, така. И тези курсове и цялата информация, и най-вече ти, като мой син и с такъв буден дух, ти си на тази вълна готов роден от 2000-та година. Аз трябваше да го науча, да го проумея, за да стигна до това мислене. Младите хора от 2000-та година, те са готови родени с позитивизма, с оптимизма и само трябва да желаят и да искат. И човек като мине опита си, който му е начертан и предписан, както сега казвам, че Бог се грижи за мен и ме чува и ме вижда, той и тогава ме е чувал и ме виждал. Обаче аз не че не съм вярвала, ами не съм си давала спокойствие на ума и мислите, за да се почувствам спокойна, да спра нали, тежките мисли в мозъка си и да го почувствам, че въпреки, че ми е тежко, той се грижи за мен. Ето стъпките по пясъка. Дай да направим стъпките. Сега, нали, казват, когато ти е най-тежко, тази притча, човека питал Господи, в най-тежките ми моменти, ти защо ме остави сам? Той каза, винаги съм бил до теб. Но казва, ето, нали, по пясъка са само стъпки на един човек. Къде си ти, като си ме носил? И Господ му казал, това са моите стъпки. Аз те носех на ръце. Той и тогава ми е носил на ръце. Да преодолея тежките моменти, нали, притесненията ми за тебе, за абсолютно всичко, което мен ме е притеснявало. Всеки си има неговите притеснения. За мен, моите преживявания тогава са си били, нали, най-тежко, тъй. Знам, че има и по-тежко в света, в живота на всеки човек. Но вече след като преминеш определени събития, започваш да търсиш утеха, нали, смисъла, защо, така, и достигаш вече до тези истини, които ти дават спокойствие. И когато имаш яснота, даже и за най-лошото, ти имаш спокойствие. Ти имаш яснота. То така или иначе, щяло да се случи така, нали, и Господ никога не те е оставил. Той и тогава ме е носил. Аз съм ревала и съм искала живота ми да вземе, нали, ти да се оправиш. Обаче Бог е много милостив. Добре, че ме остави жива, защото аз се молех да ми вземе живота, нали? Ти да бъдеш добре. Когато си бил в най-тежките болести през твоя живот, в най-крехката възраст. 3 години, 4 години, 5 годишен, така. И Бог е милостив, той тогава пак ме е носил на ръце. Пак е разбирал моето нали, неразбиране за света, нали, и за неговата милост. Нали. И той е бил милостив към мен. Той пак ми е помогнал да преодолеем този период и ми е запазил жива. Да мога да те видя здрав, прав, нали, да ти се радвам, когато си пораснал. Той и тогава е бил при мен. А сега го усещам още по-силно до мен и до теб. След като вече знам, нали, и вече чувствам тази енергия, тези мисли,
нали, всичко, което говоря и се моля и го знам, че нали, практически го чувствам, че се случва и го вярвам, убедена съм и се чувствам защитена. И ти също трябва да се чувстваш защитен. Всеки ден човек трябва да бъде благодарен. Аз и тогава съм се молил, но сега съм с още по-тази силна убеденост и вяра непоколебима. Както казвам и за теб, никога не си сам. Той винаги е с теб, винаги е до теб. Твоите ангели, които са дошли още като си се родил, преди 20 години, в момента пак са при теб и вече знаеш, нали? И аз пък чак сега, почти около 50 години, нали, съм убедена, че те ме чуват, нали? И си ги ползвам и си говоря с тях всеки ден. И това е много хубаво. Човек не трябва да се отчаива, не трябва да бъде. Значи, отчаянието е недоверие към Бог. Аз съм била отчаяна. Не съм, нали, за тогава съм си мислила, нали, не че ме е забравил, но съм била отчаяна. И казват, когато ти е най-тежко, ти трябва да имаш упование в него, защото този път, през който те превежда, те прави по-силен и те води към още по-добро, ще те заведе. Не трябва да имаш съмнение, когато си и най-отчаян, че това е за твое добро. Затова си казваш всяко желание и всичко, и благодариш всичко да бъде по неговата воля. Неговата воля е било да минем с теб през този период, за да бъдеш по-добър, освен че израстваш първото нещо духовно. На по-високо духовно ниво от всички физически болки и препятствия и премежия, които си преминал. И човек от собствения си опит практически вече виждаш, чувстваш, разбираш как работи, ти си го изпитал физически върху себе си. И в момента също трябва да чувстваш, когато си добре и си щастлив и си в мир, не си в война, не летят бомби над главата ти, значи ти си в рая. Може да направиш сравнение с другите, които живеят още по-тежък живот. И това, което си преминал, също ти е направил, нали, по-силен. И трябва да имаме тази опора, вътрешен стержен. Стержен е ядро на руски. Вътрешно силно ядро в теб. Физически, духовно, което да те прави непоколебим и уверен. А непоколебим и уверен те прави нали, доверието в Бог и вярата. Другото, което не трябва да те е срам да говориш за Бог. Изобщо. Не трябва да ти е страх да говориш за Него, защото повечето хора няма нужда да се говори, дедей, какви са тия работи, много набожна стана или така. Чакай, Той те е създал. Ти не трябва да имаш срам, що ще е срам да говориш за Него, след като вярваш в Него. Защо ще те е страх да говориш за Него, след като Той те пази и да те нападнат и бомба да падне, ти ще останеш в капсула, защитен. Какъв хубав топъл вятър. Виждаш ли, той изпраща един хубав топъл вятър. И вятъра спря, сега стана така топъл приятен. Да, наистина. Не трябва да те е срам и не трябва да те е страх да говориш за Него, когато искаш. И да възхваляваш Неговото име и да си благодарен.